Здравей, аз съм Руми. Това е тренировка с плъзгане. Ще използваме това, че кърпите се пързарят върху ламинат и паркет. Ако си с мукет или килим, използвай еднократни пластмасови чиники, които страхотно се пързарят върху текстил. И така, тренировката е трудна. 50 секунди работим, 10 секунди за смяна на упражненията. Ще показвам и по-лесни варианти в самата тренировка. Не се притеснявай да почиваш, надграждаме. Показвам първото упражнение. Вземи си постелка за под колене, тя ще изпълнявам от колене, лице по опора, с мигло на пода, редуваме ръцете, хайде, започваме. Стигни корема, раменете са надолу и назад. Дишаш, издишаш, дишаш, издишаш. Стягай корема. Това е и за корема. Ако не можеш да изпълняваш в този вариант, изпълнявай само ето така. Напред, докъдето можеш, със съвсем леко сгъване на плактите. Важно да дишаш в синхрон. Тук издишаш на трудното последно. Следващото упражнение използваме само едната кърпа. Напред, плавно, назад. Ето така, мием пода. Напред, плавно, стягаш корема. Назад, придърпам и мием пода. Ако това ти е трудно, просто ето така, хвърли съвсем леко напред-назад, колкото можеш. Тук важно, докато да не висвате така долу, държим го, ако трябва леко нагоре, но не висваме долу, стигни корема. Страхотно за корема, за гърдите и раменете. Излежа много лесно отстрани. И не забравяй да дишаш. Дишането ни помага, трябва да е в синхрон, не задържаме дъха. Последно. За следващото упражнение ляваме с цяло тяло върху хавията. Тренираме гърба и издърпваме се напред. Правилно се издърпваме. Започваме и се избутваме. Трудно упражнение. Бавно, бавно, бавно. Като раменете не отиват нагоре или така, раменете се надолу. И се издърпваме, плъзгаме. Ако не можеш да го изпълняваш, тогава изпълнявай гребане. Правили сме в много тренировки гребането, би трябвало всеки да знае какво е гребане. Ако можеш по-бързо, изпълнявай по-бързо, така ще направиш повече повторения. Трудно упражнение. Последно. Супер! За следващото упражнение там вземем и постелката, трябва да само едната кърпа. Настрани, мием пода и връщаме. Хайде! Мием пода и връщаме. Ако това ти е трудно, просто леко плъзгай и се връщай. Не ходи много надолу, ето така. Страхотно и за корема. Стягай корема. Стягай, стягай. Може да не лягаш изцяло така на пода, а съвсем леко. Ето до тук или до тук само. Внимавай да не се контузиш, като се надцениш. Последно. Същото упражнение на другата страна. Силни. Не се притеснявай. Ето по някаква причина наляво на тази страна ми е по-лесно. И стягаш корема. Ето сега стягаш корема и дърпаш с нея. Представи си, че дърпаш с корема.
това упражнение ти е трудно, можеш да замениш с изнасяне на гири в страни, за рамо просто еш гиричка ето така. Още два пъти да го направим. Хайде още веднъж. И малко кардио имаме. Почиваме. Взима си постелка, ако имаш нужда, на бока да стоп на един крак и изнасяме в коляно. Тренираме корено, отправ стоеш, но в същото време малко да си починат ръцете. Издишаш, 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 издишаш. Боса, защото това е най-нормалното естествено нещо на света да ходим боси. Друг е въпросът, че сме се изнежили през годините и си правим травми, да тренираме боси. Така че, може да скоро да направиш с тренировки с тренировка, на другите тренировки боса. Следващото упражнение. Имаме нужда от кърпо, от дъска. Предползваме ръката на твоя хайде. Страхотно за корема. Можеш да предползваш само до тук и те връщаш, ако не можеш ето така. Стигни корема. Също така добро за ръцете, равнените, гърдите. Има и кардио елемент. Тази тренировка с всички останали. Чао!